Добре, значи всяко едно число от числата, които използвам в тотото, е свързано с някакво мои спомен или някаква биографична ценност, така да го нарека, от миналото ми. Например, 44 числото, което използвам, те от 10 години ползвам всъщност едни и същи числа. Това са 44, 28, 11, 36 и 46. И шестото число винаги ми е различно, за да обърквам врага, нали, да не знае точно защо слагам тези числа, за да не може да ми откарам да е шестицата. Първото число на здраве е винаги 44. То е свързано с датата ми на раждане. 44 август, 44 година. Второто число е свързано с раждането на жена ми. Тя се е раждала 28 година. Малко преди да се роди майка ми, те са се родили в едно родилно отделение на 28 година. И тогава майка ми е казала, тя била още сокалче, нали? И докато се учи от гърдите на нейната майка, нали? Тя е казала, това момиченце един ден ще стане жена на моето бъдещо момченце. Тя е знала, нали, всичко как ще се нареди и моето момченце ще ползва тази неговата дата на раждане, която е 44 август 44 година, когато ще го рода най-вероятно. И датата на раждането на това момиченце, което се роди малко преди мен, на 28 година. И други едни числа ще използва и така той ще спечели един ден шестица. И майка ми беше права, защото тази шестица аз се спечелих достойно с числата, които майка ми е предвидила, че ще използвам, за да спечеля шестица от тотото. Защото майка ми е била много вярвала е в нещата, които знаела какво ще се случи. Тя е не пророк, ама тя е била, как да кажа, малко като предвиждала е нещата. 11 стигнахме до третото число, което винаги използвам в схемата. Понякога ги ползвам разбъркано, не ги пиша подред 44, 28, 11, 36, 46. Понякога ги пиша, разбърквам реда, за да мога пак да обърквам, нали, касиерката, която е в тото пункта, или там, ако някой ме гледа за рамото, нали, да види, да не ми открадне точно по реда на комбинацията. Та понякога слагам, например, първо пиша 28 и след това примерно 44, или примерно 28, 46, 44, 11, 36, или 36, 11, 44, 46, 28, за да мога да объркам, нали, хората да не ползват същите числа като моите. Те стигнахме до числото 11. 11 го слагам по повод сина ми. Той 11 години усърдно учи от 9 клас и вече е научил много неща. Най-вече в историята е силен, знае вече, нали, коя година е създадена България и кой точно е създал. Хан Омуртаг, 1926 година, 1200... Хан Омуртаг 1228 година създава Велика България, заедно с цар Калоян, които заедно вече воюват срещу Терелик и те заедно с Тервел образуват Бутербродското царство, което всъщност вече атакува Австро-Унгарската империя и така България е на 4 морета. Северното море, Южното Средиземноморско полуморе и Черното или синьо, както е било в древността наричано от древногръцки синьото море или Черно море, което е съвременното. Тоест, той се учи, покрай него ясно научава някои неща от историята, за което съм много доволен и щастлив. Куцам малко математика и биология, но пък по история, за сметка на това, много силен. 36 съм го сложил, защото аз имам специфично нещо. Майка ми, като ме е раждала, е имало проблем. Някакъв проблем е имало с уросяването на мозъка и това е допринесло до 36 зъбчета в устата. Още аз съм се родил с... При мен няма млечни зъби. Аз съм се родил директ с зъбите, които са сини в момента. Затова доста голяма част от тях изпопадаха. Обаче за сметка на това си ми останаха 4-те надреци, които са всъщност плюсовите зъби. Нали, имаме 32 зъба в устата, обикновено, нали, нормалните хора, и другите хора, които се раждат с този проблем, имат по 4 допълнителни мадреца в устата, които ги правят по-интелигентни и по-мързеливи, така да кажа, във времето хора.
46 е число, което за мен носи тъга, защото то е свързано с една моя мечта, която аз не можах да си осъществя. Спомням си, че когато мама се роди, аз тогава не съм присъствал, но все пак си го спомням, тя каза, това момче ще стане футболист, защото има пълнички кръченца. Горе в пръстите, долу в пръстите са по-тънки, но мускулисти, а горе в бедрата са по-пълни и по-мускулисти, както и пръстците. Бутур, както казваме тук, ние го използваме. Това момче има крака бутури, които да може да, като булдозер да ходи из терена и да мачка и да бие противника. И аз 46 години бях в юношеския отбор. Значи откакто бях на 11 години до 46, до 57 годишна възраст, аз си играя в юношеския отбор и точно на старша възраст, това над 9 годишна възраст се води вече старша, в юношеските отбори, в Мичурин и в Тетевен, както и в Перник и в някои окръжности, нали, тук в нашата местност това се води полувъзпитателно училище. И точно да вляза вече в мъжкия отбор, нали, защото аз вече придобих някаква увереност като футболист и вече бях, така да се каже, изграден футболист с хубави бутори, с хубави здрави ръце, с които да мога, нали, да си проправям път срещу вратарите. И точно да вляза в мъжкия отбор и си навекнах кръка. И липсвах от отбора около 2-3 дни и тогава ме уволниха, нали, от младежкия отбор, защото изгубих много. През това време моите колеги тренираха и те вече се бяха изстреляли в космоса, така да кажа, а пък аз си стоях на едно място, ето се вика, той продължи и стана футболист. Вярно, не играе, защото ние тукшния отбор никой не го знае и никъде, той дори не е в никоя група, не е. Той не е в група. Той дори не е група в спорт, така да кажа, защото сме 3 човека футболисти и с един треньор, нали, който... Но бяхме добри. Защото този треньор ни научи на най-важното, да бъдеш мъж, да бъдеш силен на терена, да мачкаш врага, да го биеш. Ние нямахме кой да биеме, затова канахме жените да ни бъдат отпред, нали, като съответния отбор и мачкаш и вкарваш голове. И на това ни научи лека му пръст. Той почина, беше на 98 години, когато ни учеше как да тренираме футбол. Сега искам да кажа нещо, което ме притеснява лично на мен. Тези числа някой ги е заимствал. Взел ги от мен, айде на здраве, да си кажем, взел ги и това допринася до едно съмнение, че най-вероятно има друг човек, който или е раждан на същата година и жена му е раждана на същата година и най-вероятно има същата майка, която по същия начин е предвидила всички тези дати и всички тези печалби от лотарията, или някой е откраднал. Валерия, влез, моля те, вътре в кухнята и донеси една салатка за Жорката, че тук само на зеле сме и няма и олио. Донеси олио, оливия и оцет. Оцет има, оливия само донеси. Сега, и това, което искам да кажа, ще ми чакате само за 5 минути да ви кажат това нещо. Това е мое притеснение. Значи, този човек или има същите неща, които аз имам, т.е. раждане на същата дата, жена на същата дата и всички тези неща се дублират. Дублират е много хубав термин, често го използвам в казинята, където играя, защото и от казинят печеля, хоп, дублирам и печеля. И в футбола го използвахме, дублирахме непрекъснато играчи, защото примерно един ще щупи крак, други го замести и така се въртиме тримата, нали, играча, ту един играе, ту други играе. Това няма значение. Връщаме се на темата. Или някой откраднал числата. Аз в началото се усъмних, че може би е жена ми. И тогава я вързах, нали, за един стол. И така поседя около 4 дена, без да й давам вода. Давах и да яде, но пък тя от солта се обезводни и почна да повръща. И викам, сега ще уморя жена ми за едното нищо. Викам, ти ли си... Искаме тук да ми кажеш, на мен да ми кажеш. Пред приятелите да ми кажеш, защото си бях завел приятелите да гледат. И как пред Жорката да кажи ми, ти ли ми взе числата, ти ли си пуснала второто число, че да не мога да взема всичките пари, ами да сега да ги наполовина да ги взима. И тя тогава ми каза, ето и пред Жорката ще кажа, не съм взимала числата, не съм ти правила мръсно, аз на тебе цял живот, толкова съм те обичала и винаги съм ти била вярна и в числата съм ти била вярна.
И тя не може да отиде в Перник, бе. Тя не може да отиде, защото някой е спечелил от Перник. А тя е инвалид. 10-та степен. Няма 2 крака и 2 ръце. И викам, как ще отида до Перник? И тогава се замислих и видях, че логически тя няма как да отида до Перник да прати, а и няма с какво да запишете, трябва някой да помага, това вече е дълго и широка. Сина ми по това време беше в Стокхолм, той там специализира история, българска история, те добре, че нищо не разбират, да го бяха приели, нали, за да може да изучава, нали, българска история в Стокхолм. Аз обаче го причаках, защото се съмнявах в него, защото той може би е взел самолета от Перник за Стокхолм и реших, че може в същата дата, когато е пътувал през Перник за Стокхолм, там да е пуснал билета, нали? И го изчаках да дойде и влиза той, аз седя на един мрачен такъв и го гледам и казвам, синко, ти ме предаде. И той вика, какво бе, татко, какво е станало, бе? И аз му викам, ти си ми откраднал числата, синко, защо си направил това нещо на татко си, защо си го направил това нещо? И той се разплака и каза, татко, как мога на мен да ми нямаш вяра, бе, татко, бе? Как ще ти откраднаш числата? Знам, че това ти е най-важното, че ти от 10 години си заложил и къща, и имоти, и всичко си заложил, само и само фишове да купуваш. И тук и нас ни караше да работиме, само и само да имаме пари за фишове. Как ще те предам, бе, татко, бе? И тогава и на мен ми стана гузно, викам, синко, знам, че не си ти, ама бях длъжен да ти изпитам. Извинявай, синко, и седнахме, изпихме по една ракия, па се разпяхме и тогава вече се развеселихме. И тогава вика, значи, друг човек има, който или ми откраднал числата. Друг е. Чука да не... Ти къде беше преди 10 дена? Аз Перник не съм ходил 3 години. Чакай, те нямаше ти ходиш за една час да ходиш, ти ми каза, че си ходил до София. Сменяхме за болтовете там. Може ли само да спрете камерата, извинявайте? Сменяхме за болтовете. Какви болтове, Жорка? А? На Пежо. Яла ставате за малко да видим. На Пежото, не помниш Какво ли? Пежо? Не можехме да го развъртим. Ти нямаш Пежо. На Пежото на Асенката. А Сенката си купи тази част. Яла за малко. Той му помоли. Яла за малко. Не, ела за малко. Ела за малко. Не мога вече. Добре, мисля, че мога да се избавите някакви неща. Някакви жени ми се свалят. Да. Айде след 5. Добре, айде. А между другото е такива, дето ми бяха... Дойдоха естествено. Да? Да. 10-та степен инвалидност, жената няма ръце. Няма крака. Оставяме го да пробваме. И втората част с сина също е симпатична. Да, вас. Страшните пути, браво, браво. Ужас. Пиянска история. Не сме да видим някакво място, където пускаме цялата дължина, защото... Добре. Да. А тя избяга, какво беше? Аз вика, трябваше да ви набия, вика охраната и къде се води гарда и тя